Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега спирам на въпрос, изпратен от Рамадан Топалов, който се интересува от замръзяването в развитието на задвижващите системи през годините. Дали не е време отново да се предприеме някаква подобна стъпка, изобщо как в миналото са се случвали нещата. Значи, ограничаването в развитието на задвижващите системи е част от политиката за ограничаване на разходите. Тя, по мое лично мнение, съвсем не е успешна, но в крайна сметка 2007 година започна да бъде провеждана тази наистина политика за ограничаване на развитието, за да се намалят разходите, да се използват едни и същи задвижващи системи, двигатели, тогава още V8, да бъдат намалени поне тази част от средствата, които екипите изразходват за развитие на двигателите, защото се смяташе, че едва ли не тази част от техниката не носи особено голяма атрактивност в състезанията и така нататък и така нататък. След това се стигна до ситуацията, в която се намираме в момента. Знаете, че всеки един автомобил, всеки един екип имат право да използват съвсем ограничен брой двигатели и компоненти от задвижващата система, свързани с него. Реално 3 за 21 състезания, което означава, че и самото развитие на всеки един от производителите на задвижващи системи е ограничено общо взето в 3 стъпки, тъй като те започват сезона с една задвижваща система. След това около Гран При на Канада ще видим второто стъпало на тяхното развитие. Там ще има промени в самите агрегати в задвижващите системи, всеки един от компонентите им в двигателя с вътрешно гореме, в камерите му и така натам. И вече още един в края на сезона, някъде около, примерно, Гран При на Сингапур или на Русия, последна стъпка. Тъй, че това е политиката, която се следва в момента. Дали това ще продължи и по какъв начин изобщо ще се развива техниката в тази област, е един изключително дискусионен въпрос. През тази година ще има страшно много срещи, страшно много разговори за уточняване на правилата през 2021 година и ще бъде любопитно дали изобщо ще има някаква възможност за развитие на задвижващите системи като техника в хода на следващите шампионати, тъй като ще бъде фиксирана цената, на която те трябва да бъдат продавани на отборите, с които всеки един от доставчиците работи, продължават споровете, дали трябва да има мотор-генераторна група, свързана с турбото, или само една мотор-генераторна група за генериране на енергията при спиране. Те първо ще се изясняват всички тези неща. Говори се вече твърдо за въвеждане на стандартни скоростни кутии, за въвеждане на стандартни съединители, компоненти дори и така нататък. Така че може би тази техника наистина още ще бъде ограничена в близко бъдеще. Дали това е добре или зле за спорта, мисля, че също е един много, много спорен въпрос, защото Формула 1 винаги е била платформата, в която са демонстрирали голяма част от екипите, от научните лаборатории, дори в света, нивото, до което са достигнали, как точно ще бъдат фиксирани разходите и всичко останало, предстои да видим. Но аз изпомням времето, в което, примерно, на френско Гран При, няма да забравя, в годините на Макларен Мерцедес Уест, когато бяхме гости и имахме възможност да се качим в един от камионите на Мерцедес, където имаше 10 двигателя само за един уикенд. Сменяха ги по време на тренировките, всичко се изпробваше, изпипваше, скоростта беше невероятно, развитието беше на едно изключително ниво. Сега този тип техника някак си отива в страни. Отново акцента се поставя върху аеродинамиката. Виждате, че силите при производителите на задвижващи системи малко или повече се поизравниха след въвеждането на хибридните системи през 2014 година. Стъпка по стъпка Ферари дори изпревариха Мерцедес миналия сезон в немалка част, може би, от състезанията.
специално по отношение на работата на задвижващите системи. Сега и Honda и Renault са направили големи стъпки напред, колко големи тепърва ще видим. Тъй че това така бих могъл да коментирам по темата. Част от една нова политика, как точно ще се развият нещата, как тази политика изобщо ще бъде интегрирана, ще заработи в Формула 1, предстои да видим. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.